Къща обитавана от духовите! Чакай, виж сега тук ще започна малко да строя. Виж си, къща строи сама. Виж си. Ма няма никой, виж ти! То ако имаше, ще има едни такива отстрани, сещаш се, нали? Балончета. Да. Виж си. Няма човек. Гледайте сега, слага ми, например, е тук едно стъкло е така. Цеци това като кой? О, what the fuck? И се спават по едно време едни скелети. Много високи така. Снимай Бони от другата страна и сега ще излезе и от другата. Оле, what the fuck? Какво? Е, бати. И ако направя така, то ще го почне ли така да го прави? Ами, почна да Ето, правя. ето, гледай. Во, къде? Гледай. Значи, по едно време почнах да строя къща и гледам по да се строи самичък. И аз чуда, какво е това? И после по едно време някакви скелети идват е така от нищото, много високи и просто човек много странно. Да, бе. И то гледайте сега, аз сега ще го започна е тук е така малко. Е така, само ги съедина. Стоп. То прави ли го? Чакай. Сега го направя, аз направо не знам. Не, трябва да направим... Ето. О, ето почна да се строи. Ето е тук. Трябва да Къде сте направим... окупации? Ниде, бе. Те помагат. Опаците помагат. Гледай. Къде, бе? Какво става? Чак. Става ли нещо? Чакай, така ще го града. Да се сети. И този хлеб ще бъде пратен на мина. Почна го. Скоро. Ма виж, че то само си го строи. Аз ще му помогна, ма. Всъщност то ми помага. What the fuck? Айде. Направи са, бе. Ари, бе. Запълни покривчето, бе, бате. Не са ли сещаш, бе? Еми, май това... Цеци, подарявам моята глава. Еми, май това беше от... помощник. Тук съм. Виктор, искаш ли ми главата? Да. Вече знаеш какво стана? Къщата почна да ми се строи сама. Да, наистина къщата му се строиш сама. Ето виж, строи се сама. Да, това е админа, бе. И на мен така ме строиш. Не, напротив, не е това. Това запинах майче Help, това майче Help мод. Help мод. Аз се почивам, се облека и идвам. Окей.
Ари, строй го, И това беше от нас. Айде, чао! Много да ви е харесало видеото и До нови срещи! скоро. О, да, ще правим ли клип на Майнкрафт?